Здравейте! Привет от болница Шейново. Вече мога да се похваля, че съм една щастлива и горда майка на едно прекрасно момченце. Казва се Марк. Роди се в неделя на 16 юни, точно в 6 часа след обяд. Тежи цели 3 кг и 300 грама и е дълъг 50 см. Живо и здраво бебче. Не ми създаде много така тревоги около раждането, защото всичко беше планирано, беше секцио. Всъщност самото секцио беше планирано за 17 в понеделник. Но тъй като тоновете на бебчето не бяха много добри, всъщност бяха по-добри, то заглъхваха, не се чуваха много добре, и затова докторката реши да не рискува и да го извади един ден по-рано. А всъщност се оказа, че бебчето е притискало пъпната си връв и така не е достигало достатъчно кислород в него, до него, и затова тоновете са му били така. И затова го извадихме един ден по-рано, но пък в крайна сметка той си дойде с късмета, точно на 16-6, денят на бащата. И таткото, и той е много щастлив, много горд, за баткото да не говорим. Почти всъщност всеки ден идва тука, пита как е бебчето, видя го за мъничко през прозореца. И така всички са много щастливи, много доволни. Аз като цяло добре се чувствам. Разбира се, като всяка друга операция си боли, но това е в реда на нещата. Тук докторите добре се грижат за нас, дават ни достатъчно обезболяващи, свещички и така. Смятам, че нещата вървят добре. На бебчо му е малко нисък хемоглобина. Вчера и днес му правиха изследвания. За съжаление, нещо трудно му намират и вените на ръчичките. На много места са го надупчили. Дори му бяха посиняли ръчичките от толкова много дупчене. Но докторката каза, че това е нормално за малките дечица да им е по-нисък хемоглобина. И всъщност продължават с изследванията, но дори и да е така, пак могат да ни изпишат, като след това лекуващата му докторка трябва да продължи наблюдението и ако необходимо някакво лечение. Иначе като цяло е добре, чувства се добре, хапва си така добре. Не мога да кажа, че от най-лакомите бебчета, но не е и много поспалив. Не е муден, не е така много заспал. Аз все още имам само коластра, тъй като съм секцио и кармата идва малко по-късно. И така, сега ще ви го и покажа, да го видите. Тук сме с още две мами в стаята. Сега ще го дръпнем, ще ви го покажа малкия Марк. Само да направим на място и на другото бебче да влезне. Че сега идват при нас. Един часа на обяд идват при нас и стоят чак до 8 часа вечерта. Почва да хленчи и да мрънка, защото се чувства гладен. След малко ще измиеме дупенцето, ще сменим памперса. И идва ред на най-хубавата част, а именно храненето. Мама ще си го накърми колкото има с коластра и след това ги дохранваме с ето тези шишета, които имат по 20 милилитра мляко, защото коластрата ни има достатъчна. Ето го и малкият Марк. Спинка си спокойно. Ето му и номерчето, бебе номер 7150, по-мъжки, тегло 3300, размер 50 см, роден на 16.06.2013 в 18 часа. И сме в 105-та стая. Да. Нищо. Ето го, почва да се разбужда леко по леко. Имаме си още компания. Две девойките са тук при нас. Ето го. Ето го едното бебче. Това е бебе. Кръстихте ли я днеска? Да. Как ще? Елена Кирил Николова. Елена Кирилова Николова. Ето я тази хубавица. Дето обича много да си поплаква. И да много да спи. Да, тя май тук е най-ревливата от нашата стая. Нашата сладурка. Ама това е полезно за бебчетата.
Ето и нашата стая. Ето и другата хубавица. Яница. Яница ли ще? Ето я и Яница. И тя спинка. Уж ни ги доведоха да ги нахраним, пък те са се успали. Ама така са бебоците. Те ще си намерят собствен ритъм и ще си решат кога са гладни и кога им се спинка. Приготвили сме им памперчета да ги сменим, след това да ги нахраним. И така, като цяло. И ни щастливи бебчета, виждате колко спокойно спинкат. Дякайте, Марки тук се е скарил, не си показва хубавите очи. Малко си е надраскал личицето. Затова сме сложили ръкавички, но той пък обича да си ги сваля. Ето и другата, вече я няма. Ама ще се научи да слушка. И така, това е от нас. Ще видим тези дни, пак ще се снимаме от болницата, преди да ни изпишат, да видите колко много сме пораснали. В момента е спаднало с около 200-220 грама, но това е нормално. В момента тежи 3 кг и 80 грама. За сега чао от нас и до скоро!